Ай, добре, ще пак... да си продължим темата. Да, да, нямаш проблем, почвам откъде кажеш. Ами, казвам да си говорим за медиите, защото много им набирам, въпреки съм част от тях и то набирам на класическите им версии, без помръдване, без импровизация, без креативност. Те, разбирам, че хората нямат думата, но... Ай, ще си натисна някакси моя монолог за по-нататък. И... Сега, хората да им стане ясно, ще говорим с тебе на тая тема, освен че влогваш. Освен влогвам че я захапахме и... от предната да, част. Да. Ти си бил част от медии. Да, аз съм работил, освен че съм създал минимум, то не, аз не бил го предал като медия, това, което аз съм направил, уебсайт за кино. Аз с него съм почвал преди влога. Кой е този уебсайт за кино? Който стартира като блог, после стана пълнокръвен уебсайт, който в момента няколко месеца малко съм позарязал поради кучета причини. Но съм работил в киноразпространител, работил съм в издателство, писал съм за много други сайтове, популярни, под псевдоним, под моето име, съм запознат с... Гостувал и в телевизии за някой друг анализ? Да, и в телевизии, да, да. В национални медии съм гостувал. Да. И винаги ми бъркат името. Не знам защо. Е, това е човек, е направо да казвам ти, пощо дорявам последния път в една от националните медии, това беше зимата. Е, за това говорим. What the fuck, нали? Защо толкова е трудно да запомниш? Ами защото не ги е бебе, човек. Да, бе, не ги интересува кой си. Въобще не ги интересува кой си, само да им напълниш времето там. Да те гримират, да те осветят, да ти слуват микрофончето, всичко да е лъскаво, ама какво ще кажеш, не им пука. Кой си, пак не им пука. Но то не е само в... не е само при мен това нещо. Да, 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 бе, ясно, че не е... Естествено, че не е за тебе. То не е лично, те, то е стил. Не, не е лично. То е... лично по никакъв начин. То е стил на работа. Само, че каква е работата на медиите? В... не ли говорим за България, не е възможно. Да, бе, да, естествено, само тук не е. Там беше задълбавим страшно много. Да. Освен това, ние мисля, го споменах в видеото с Монти, което снимахме. За манипулацията. Как мога да управляваш прост народ, какъвто е голяма част от нашия? Нали? Тук само ме хейтнат много хора, че го казвам, но то е така. С манипулация. Пускаш му нещо негативно, защото българин се кефи на негативното. И той докато вечер си пие ракията и салата и евентуално на шумера жена си, като или не е. По-вероятно да е. В процеса. Това е гани, да. Докато е по потник и по боксерки и слуша убийство на ли кой си. Автобус се запали, ей, какво си стана и той се успокоява по този начин, че след тежкия му работен ден, в който е бачкал, да кажем, бил шофьор или нещо, което... Не е важно да кажеш, че е бачкал нещо, което не го кефи. Естествено, колко хора в България си хареса работа? Малко са. И си каза, ето на мен ми е супер, супер криво, но в същото време на мен не ми се е случило, ето това, което го дават по времени. Той се успокоява, допил си ракията, отива лява преди два пъти и заспива. И това е масово. В същия начин уебсайто е масово. Говоря за новинарски медии. Отвориш сутрин, аз го правя обикновено към 9, да съм си изпил първото кафе, от топ 3 новини, първите от топ 3 оки, първите 200 негативни, третата е някаква лайфстайл, как се ожени от принц Хари, какво е подарила бабата на внука на сватбата и така нататък, което пък може да си излезеш там негативно, това че ти четеш първите две негативни новини, в третата отиваш, четеш за някакво кралско величие или за някой селебрити или за някой известен и понеже ти го мразиш този човек, що е успял повече от тебе, пускаш коментарче. Защото аз даже на новините, като ги чета онлайн, предпочитам да чета коментарите, защото те са малко по-фън, отколкото е самата новина. Веднъж ми се случи, отварям вестник, нещо, което рядко правя вече. И по навик се погледнах после въпросната статия за коментар. Защото има някакъв навик за почаси от секунда. И той там си излива останалото негативно и си казва, че е супер силен, защото е нахранил някой. Аз не пишу си някакъв анонимен тип, който винаги оставя до него. И това медиите го правят целенасочено. За да не се съсредоточаваш върху основен проблем, който може да станеш част от него по решение. Вниманието, то е ясно. Да. Добре сега, обаче, ако опърваме... И това извинявай, това не е само в новинарски, това е дори в нашите или в киното. По същия начин. Ама то има нещо друго. Значи първо това не е само България. Второ... Да, ограничаваме се до България. По принцип да, но трябва да излезем в момента, защото нали, това не е типично, ти кажеш байгаме това това. Но палачинката има и обратен ефект. Тоест, човек се храни с това, което му дадат. Нали? То по-скоро принципът е бачкал е нещо, което не го кеф, прибира се сега да пи ракия и за да не си говори с жена си, защото го изнервя, си пуска телевизора. И телевизора му бълва тия неща в този момент. Обаче, ако приемем, че медията се вземе на сериозно и поеме отговорността да възпитава това население, защото така или иначе може да го направи, и почне да му дава по-позитивни новини, аз мога да ти дам пример с възрастни хора, не аз споменавам кои, но от квартала,
които казват, много убийства в днешно време. Това не е вярно. Убийства не са повече, отколкото през комунизма, просто тогава не се отразяваха. Във всеки един град се случваха и медиите пак се контролираха от държавата. Сега, нали, говорим, тая медия не знам с кой е политик, нали, нормално. И на кой да съсед на някой трябва да бъде. Въпросът е доколко те са отговорни и са отворени да дадат нещата такива, каквито са. Нали, ясно е, че относно финансите те нямат този интерес, защото реално ще почнат да се самоизобличават. Но медията може да има и положителен ефект, т.е. когато почнат да дават, ти само забележи, масово дават негативна новина и когато дават позитивна, го правят под формата на отделно предаване, което се води или отделна рубрика и тя се казва позитивната новина. Като че ли те не са повече в ежедневието ни, просто никой не ги търси, защото не са интересни, скандала продава. Факт. Но медията, ако сама по себе си поеме някаква отговорност, тя би трябвало най-малкото да ги балансира нещата. И в този смисъл, не е ли по-добре тогава хората си схвърлят телевизорите? Е, това е масова практика. Е, масово е на Запад и сега няма... Не, и тук става модно да кажеш, аз не гледам телевизия, макар че аз имам такива приятели. Но то вече няма нужда да гледаш телевизия, ти като си в мета на сайтовете на телевизията и същата работа. Не, така, не гледат телевизора, не нямат телевизор вкъщи, тяхно решение, обаче като от нас може пока си имаме, винаги си имаме телевизор и не мога да го отлепва да си кажа, нещо почит си забити в лайн. Еми да, то също е нормално. Така че пак е, това си изхвърляш телевизор, не реши. Не, то е, нали, образно казано, не е буквално да го изхвърляш, макар че някой го прави буквално, защото, нали, ако гледаш мачове, що... Какъв е криворазбраната... Или филми, както кажеш. Криворазбраната функция на медиите води това нещо. Тяхната собствена нагласа да бъдат такива. А могат да бъдат коректив, каквато е основната информация. Макар че аз съм завършил образование. Е, те веднага ги мачка. Ти, които са завършили, виж, аз съм правил радио предаване над 10 години в 3 клона на БНР. От време от 2003 до преди 3-4 години, нали, с малка пауза. Да кажем, последното радио на ръба няма да го говорим, защото то беше дистанционно. Аз го правих тук и го пращах на два от клоновете, но близо 7 години в един от първите клонове си беше в самата сграда, на живо. И истината е, че в България няма радиокултура поради проста причина, че няма свобода за радиоредактиране, така да го кажем. В смисъл, няма музикален редактор, който да може да ти предложи музиката, която той намира за добра и да ти я предложи наистина. Тоест, да слуша албум и от него да не извади хита, който има клип и се върти по MTV, ами да намери друга песен, която е много добра за радиоефира и да ти я предложи, ти да кажеш, какво е това, бе? И да го потърсиш. Нали, това е радиоредактора, то не, неговата цел е такава. И да е адекватен, не на обяд да ти пусне Cannibal Corpse, нали, някаква тега лъжица. Но факт е, че тези хора нямат възможността, шанса, времето да редактират музикално. И затова става така, че хората, които са музикални редактори по радиата, те са по-скоро пускачи. И затова България няма радиокултура, защото няма радиомузикални редактори. Причините са две. Едната е, че българските лейбъли, да кажем 2 или 3, поставят условия. За да пуснат теб, т.е. аз като медия искам да пускам теб, обаче той като лейбъл ми казва, за да пускаш него, трябва да пуснеш и другите ми двама артиста по 3 пъти на ден. Това само да ги сметнеш като време. И има един лейбъл, който пък е представител и на западните заглавия България. И също мога да ти извива ръцете, така, за да пускаш Мадона, която аз представям, трябва да пуснеш и моите артисти по толкова пъти и то времето свърша музикалния редактор и да иска да пусне нещо и няма кога. Добре, обаче има друга крайност. Колко, да кажем, в хип-хопа в България, макар че аз не го следа от 4-5 години, ще разговоря колкото мога. Хора, които не са изпълнители, които не са вързани с лейбъл, те ще навлизат в телевизията. При положение, че предлагат качествен продукт, който обаче става само хитър. Защото медиите не им позволяват, не им дават време. Следователно медията не си върши работа, значи, на коректив. Да, да, 100%. Мисълта ми е, че медията казва, ние работим с тия лейбъл. Тоест, ако искаш да пуснем, отиди при този лейбъл. Обаче този лейбъл ще те съсипе, да, смисъл, ти спираш да си артист. Мисълта ми е, че телевизиите, пък особеното, музикалните телевизии в днешно време, какъв е смисъл от тях? Я кажи, ти как го виждаш? Ох, не виждам смисъл отдавна. Някой да ти прави плейлистията, задължава да ги гледаш на определен канал в определено време, как така? Не, аз имам да кажа, в нас имам 5-6 музикални, обаче от тях гледам да кажа VH1 Classic. Това ми е, това е единственото, което... Това са западните, аз... Другите, не ме кефят, братле. Ето, примерно, лека му пръст на Робо Калоджиев, който имах удоволствие да познавам и съм удостоил при него.
Там беше малко по-различно. Той даваше шанс на, на всякакви хора в, да се изявяват. Не само в Next TV, но и в... Това беше единствено, още в MM, единствената музикална, там е различно. Там беше в интерактив, колко неща съм гледал и съм чул за първ път. Но това беше една алтернатива, която дори не знам, Бог да не има в момента тази телевизия, въобще съществува. Другите, ако си пусна, да кажем, CT или The Voice, това е също, което превключвам в радиото в колата, като съм, защото слушам радио в колата, но аз като ги чуете неща, ги смея, защото е едно и също. Един и същи саунд на 10 парчета звучат еднакво. Да, това реално, кой го редактира, смисъл, те всички медии, всички музикални телевизии в случая пускат едно и също поради тази причина, която ти казвам, те имат условия. Това по същия начин и с кинопоказа, както говорихме. Доста странно, аз там нямам... Студията си решават, а тоя пазар няма ти пуснем това нещо. Аз мисля, че обратно, като покана на артисти, нали искам да купя правата да излъча това филм и купувам. Всичко е кинтива. Киното, това е разпоследно, е казано, това филм няма да се върти тук. При вас, защото вие няма да отидете да го гледате, което е факт, нещо. Там масово хората не ходят на кино, предпочитат да откраднат, за мода и от някой друг тракер. Те само като ми кажеш, че крадат, те се разсърдат. Е, да, да, ама като отидеш киното ти отдира кожата за ход, нали? Е, да, ако искаш. Ясно, че ето всичко, ако искаш. Да, обаче, защо не е като на запад, примерно, не мога. Примерно, както е в щат. Защото сме на изток. Е, това, е, това е проблем. Ма това, че сме на изток, не е проблем, бе. Ами проблем е. Трябва да се образим с географията. Ако отидем още повече на изток и си говорим за медии, там пък вече неудобните направо ги гърмат. Неудобни. И той ги гърмат по такъв начин, че ги самоубиват. Тук не става въпрос за неудобни, става въпрос за полезни. Нали? И стигаме до там, че медията с какво днешните медии са полезни? До тук направихме един общ знаменател и написахме вредни. Ми хубаво, нека да го... Може би трябва да влезем малко по-тясно в някакъв интерес, някакъв сектор на медия, някаква част, която се занимава. Защото за мен новините на новинарските емисии не са полезни. Какво е полезно? Не се сещам за нещо, което е... Ами полезно е това, което... Ето, примерно, кино предаване по национална медия, познавам водещия супер готин пич, за мен това е полезно, защото запознавам с хора, които с актьори задаваме въпроси, които може да само българи, които са по някакъв начин свързани. Това казах на моти, това, което вие правите, е алтернативна медия, която излучва полезно, в смисъл такъв, вие си казвате мнението, като не казвате, не гледайте Пантерата, защото е тъп. А вие казвате, ние не открихме нищо яко, даже открихме тъпотиите тук, тук и тук. Но това, аз ако съм, ще му провокира да го пусне и да... Нали, аз ти казах, един филм, ако е добре направен, той е много пластов, вие сте били настроени... Нали, всеки може да хареса нещо в... Да, мисля, там е, че... Нали, знаеш, на Запад антиреклама е най-скъпата реклама. И в момента вие като правите антиреклама на този филм, може само да му провокирате да го изгледам и да ви кажа, пичове, прави сте, не трябваше да се губя времето или да ви кажа, абе не е баш, така че... Да, и може да се получи интересна дискусия, която... Да, и може да се окаже, че аз съм видял някакви неща, които ви просто сте пропуснали. А това пък да ви провокира да го гледате наново, за да кажете дали е така или не е така и така нататък. Мисълта ми е, че в едно произведение на изкуството, което е киното, да кажем, т.е. не киното е изкуството, а филма е продукта му, никога нищо не е 100%. И пак да ти казвам, че първо ние с Монти сме взели решението и никога не сме искали да бъдем това, което не сме, да не се изявяваме като последна инстанция. Което се случва на други места. Това не обезличава полезността ви. Ми, напротив, това може да ти доведе до отлив на зрители, на... Що? Как? Защото това дразни човек. Как така? Ти последна инстанция ли си в хип-хоп журналистиката? Не, няма последна. Аз не съм журналист. Аз също не съм имал. Ти приемаш ли се за последна инстанция това, което се казва в филма? Тук това е истината за хип-хоп. Не, ето по същия начин го правим и ние в... Ние даваме избор. Мисля, ти му даваш нещо, което да не гадае, ами му кажеш в прав текст от човека, който е там. Да не се чуе дали секта е спен с били, ами да се на тук и всеки да се каже дали е вярно или не. А кой лъжи или кой не, нали, зрителя да се прецени. Това имам предвид. А в случая, когато вие говорите за някакъв филм, това за мен е полезно. Мисля, такъв, аз гледайки вас, ще имам една идея повече яснота дали да гледам филма или не. Смисъл, или ще ме провокирате да го направя, или ще ме откажете от него. Но и в двата случая сте ми полезни. Което е хубаво, радвам се, че така... Това е идеята на медията, аз така смятам, медията трябва да е полезна. Да, да, обаче... А не вредна, ние се обединяваме, че медиите вредят повече, отколкото са полезни. И това е проблем за мен. А ти що спря да работиш в медии? Ако приемем киноразпространител и издателство за медии, макар че не са медии в класическия вариант, лични причини са били и двата случая.
не е нещо морално или... Те, защото знам, че ти е било готино, смисъл, да, било да, ти е цел даже. Да, супер, да, само за, само за киното, но имах лични причини, които ме накараха да се откажа от това нещо. Изцяло лични, нито професионални. Не, някой с пистолет на о, не, челото. Поставил съм други неща, съм приватизирал живота си. Аз не съм, никога не съм се опитал да бъда кариерист и да поставя работа си на, на първо място в живота. Напротив, аз съм на другия случай. За мен семейството ми е по-важно и всяка минута прекарана с жена и детето ми е много по-ценно от, от всичко останало. И така, това беше причината. Нямах... Съображение си стана родител. Това е каквото, което някога съм, ставал. Това, това те провокира да... Да. Родител и съпруг, за мен това е, това е най-важно. Ако дали някой го харесва, дали го одобрява... Ще... Значи някой, то семейството е затворен кръг, после са останалите кръги. Не, не, говоря за... виж сега, как функционира обществото? Тук ще влезе в малко по-различна тема от, от медиите, но как функционира обществото? Виждаш се с приятели, примерно като се вижда веднъж в месец и първият въпрос е какво става в работата? Пич, не съм те виждал от един месец, искам да видя как си, не да ме питаш какво става в работата. Те интересува първо. Второ, аз съм гледал се видим почина ден, да си говорим за работа. За точно, е, нали, има ли пари? Да, и това е. За пари? И така, да, също ти неща, дразна ме много неща дразна в живота, включително и някакви медии. Така, защото за изживяватели като последна инстанция или правят неща, които или манипулират обществено мнение, което не е другото, което ме дразни. Някъ... да кажем, участваш в някаква кауза, която смяташ, че бъде полезна на обществото, доброволно или не, или платено. В същото време обаче това дрази една определена или две медии и така нататък. Няма значение колко са. Те те изкарват, могат да те изкарат, по такъв начин да те представят. Те рано тази кауза първо я губиш, второ губиш някакво уважение, ако си имал сред обществото. Трето може да се навлечеш много сериозни последици, било то юридически или каквито и да било. Така че всичко зависи от това дали си отдолен на медията или не. Пак стигаме до моята любима дума отговорност. И хората вярват сляпо на медиите, защото някакси изглеждат лъскаво и те няма как да лъжат. Абсолютно така. А те са най-безотговорните лъжци и направо не мога да повярвам как показват едни млади, излъскани лица, в слушалката ги правят умни. Нали, изглеждат интелигентни, те знаят всички отговори, нали, може да бъде. Гледал ли си, аз обичам България? Веднъж или два пъти... Да, и аз случайно засичам покрай там баба дядо, нали? Но вярваш ли, че тези хора, които ги са там, знаят тези отговори? Не, това, вижте, това е по същия начин да кажем с формат като Стани богат, който показва много харесва. Ето нещо позитивно, последък, което случи, много харесвам Стани богат, но е водеш е супер. Да. Естествено и той не ги знае тези неща, които ги казват допълнителните факти. А, ясно, това, естествено, че има слушалка или монитор. Но това не е дразна, защото формата е. Да, то там и не изглежда, че... Направено е по добър начин. Да. И ако, и ако се взима пример от подобен род предаване, може но да... Не, те там и не крият, че му говорят слушалката. Да. Докато... Но, но той го представя по такъв начин, че е израсъл е с тия факти, ги знае от трябва да изглежда от преданието еродирано, дело е самия водещ, не е някакво пишме мене или дето... Както беше, помниш едно време минута е много преданието. Да, същата работа. Обаче беше супер. Колко неща научава. Е, такива предания трябва да има. Аз прямо гледам от всички телевизии, които, които имам в моя пакет, гледам готварски, защото много обичам да готвя. И аз. Обожавам и дискавам. Но аз не спазвам нещо. Норми. Не, аз само гледам и се вдъхновявам и после ги изменя, но много ме кеф в тия канал. Ето нещо позитивно от готвенето. Сега аз гледам си примерно Джейми Оливер. Те го направиха, а ти говори за това, не за повърсите реалитита, не ти правят и тях като Big Brother с разни анкети и разговори. Опитах се да следа последните две, които бях покладали, не е моето, не е моето забавление, не, не ме кефи. Но е, дай такива някакви готини неща, гадата ми Бурден. Да, той е супер. Е на Добари Лайт любима, дето обикаля цял свят и консумира. Да, готвен. Да, бе, това са позитивни, това са медии, които не натоварват и дават някакъв нещо позитивно за, за мозъка и за душата. Кажеш, това мозъка и душата, това е също случай. Имам много приятели в щатите, които от 5-6 години казват, кой гледа телевизия, брат? Те телевизията си направиха онлайн версии и никой не е, нали, в смисъл ангажираността, както на времето беше B-Side, да знаеш, че в сряда в 8 ще имаш, да, да трябва да седнеш да гледаш, иначе го изтърваш. И ако има само един телевизор у вас и ваш ли искат да пият ръки да гледат? Това е друга тема, това пък за 90-те да не ти говоря, когато имаше две телевизии само. Аз ги помня тези време, да? Да, канал 1 Ефир 2, на място на Ефир 2
Той ефир 2 почваше към 5 часа след обяд, нещо такова. Да, и беше до 12 и в определен ден, не си спомням кой, след 12 пускаха MTV. И то съвпадаше, точно в деня, в който имаше Yo MTV Raps. Еми, спуснал съм, защото той Йото приключи към 95-та нещо такова. Не, и такъв те спят, а ти си седнал на фотела, на който е натрупан, нали, губера от дивана, на който спят. Ти седнал върху него и съм тихо гледаш Йото и на Йото представят новите имена, новите клипове и ти оттам си записваш, после ги търсиш. Така видях Бомб Тък за първи път с Тъги Шъргиш Бомб. И викам, човек, ти си тия странните тук сега точно във времето на оттенк, но типа нечер супер, нали, агресивното пеене и тия някакви мазници. Аз много трудно приемах нови неща тогава. Да ми даже доскоро. Класически рапър. Ами не класически, новото, нали, как така, в смисъл, след това ще ми предложиш Warren G, нали, някакси къпаш като... Та, какво разправяш, твоите хора, които не са кефали на едно, после са кефат на същото. Ама то това е различно време, в смисъл, друго време, нали, информацията достига по различен начин. И да, те хората от една страна е готино да се променят, от друга страна, нали, промяната не винаги се толкова като израстване, някакъв път е като фуна диска. Естествено, да. Това имаш преди. Градастане е нагоре само, ще да ги застана долу. Да се върнем към медиите, в смисъл, те също са много способни в... Това... Те могат да направят някой герой, могат да го направят и антигерой, в смисъл. Даже го правят. И го правят, да. Правят го нон-стоп и никой... Най-малко той е на реалити шоу, като вземеш. Някакво е тъпнял труда на Big Brother, да кажем. А, днес къде дигат, утре те свалят някакво. Да, монтажът ти е супер, изкарвате супер, пишеш, вземеш и отдем, монтажът ти е обратното и много вярва. И то това е по същото, да, всичко е така. Да, те образи. Да. Има положителни, има и не толкова. Не го гледам от много години това нещо, не съм гледал и гледах преса. Ето така, иначе си падаш. Даже не знам кой го гледа в момента това предаване. Но усещам тогава какви бях, когато стартира преди толкова години, нещо ново за нашия пазар, всеки се гледаше това нещо. Чалото беше интересно. Първото. Първото, да. После нет... вече, да, точно с Нети Грош. Нети Грош те бяха тогава нещо ново, после направиха една версия на Jackass, която беше малко изпирана. Е, там Мишо удари рамо, аз да си спомням, в Шумен имаха участие Нети Гроше и Мишо се обади, че идва да ги взима. И вика, ако скаш, дай да те взимам за Варна. И така пътувахме заедно за Варна. И кон съм беше тогава. И във Варна имаха друго шоу и така нататък, но... Кажи ми, един от първия Big Brother, който в днешно време е... Надей, стана нещо. Е медийна звезда и хората го... И медиите го отразяват. Веднага ще кажа и то, защото попадах наскоро на гала, на предаването. Има някаква маска, имаше за Инеп, се казва. Която тази от тогава си е... Тя да, беше като резерва и не съм сигурен дали беше първото или второто. Мисля, че беше в първото. Мисля, че беше в първото. Но ето... Не е в първото, защото беше с това Здравко. Слежа се. От Приморско. Значи в второто, второто е вешко. Окей, но ето е от началото на това предаване. Някой, който не бих казал, че е звезда, но лансират си красиво изглеждащо момиче. Да, да, добре да, се справя защо... за формат като гала, така че защо не, нали? Ето, да, бе. Не, аз не казвам, що не, даже нали, те всички са били с такава амбиция, въпросът е, че добре да ми да се върнем към темата за отговорността на тия медии, бе. Мисля, това, че тя се е намерила работа там, определено шоу я е препознало като подходящо лице и така нататък, супер, но то даже до някъде... А, Лео е другия. А, всъщност да, те влязаха заедно. Лео, да, Лео, той дали не спечели тогава, беше на финал. Не, спечели, как ще спечели Лео? Не, няма и да. Стигна до финала, не стана. Та той, тя и още някой влязаха като си резерви. Имаш, Лео си имаше някакъв бизнес при това, там с готвянето и пицца и така. Еми, нямаше още пицари, но да, може и да има, да. Имаше тогава, те така го представиха. Той ще аз пък много съм влюбен в Италия. Като... Ну да, да приемем, че го научихме оттам. Да, е по-стара рапър, имаше много хубави парчета. Ето нещо позитивно. Създава някой за хип-хоп. Той самия като човек си е позитивен. Не го познавам, никога не си имал някаква възможност. Ти може да си направиш извод от парчета, от присъствието му там въобще. Супер пич. И какво ще констатираме? Медиите поемат отговорност за... Не, категорично не. А някой дава ли им право? Дава ли им шанс по-скоро, не право? Кой трябва да им даде шанс? Те са последната инстанция. Може би шефовете, нямам представа. То шефа и медията са на едно и също. Медиите имат контрол. От кой? От СЕМ? Не, от СЕМ в никакъв случай. Ами случай от кой? От собственика. Да бе, то медията отразява гледна точка на собственика. Следователно той контролира преди да бъде... Добре, това означава ли, че всички медии са на един собственик, защото аз не виждам голяма разлика.
Е, това не мога да го кажа. Е, не е така, виж сега. Да, то ясно, че не е така, но... Ясно, че не са, нали? Да. Кажем, BTV стартираха с 8 с него път Мърдо, бяха целият пакет на... Лорева, аз не виждам разлика в представените на новините. Всички представят едни и същи гадни работи. Нова телевизия ми казват, много подкрепя българското кино и от 12 до 5 дават турски и индийски сериали. Е, направиха награди, за какво? Покъде са направи награди от 12... Той за хип-хоп има награди. От 12 до 5 дават индийски и турски филми, бе, човек. Да, това се гледа. Ама това те и за ти ми казват, аз ще лъжа и ти ще вярваш. Това е функцията на медиите. Не, няма да стане. Няма да стане, аз не искам да е така. Аз искам да съм в медиите, аз искам да имам предаване на телевизия. С Монтия си го правим там. И да вадим Кенти да се издържим само от това нещо. Но това са две различни неща. В смисъл, вие можете да бъдете там, да вадите Кенти, но няма да ви позволят да казвате каквото си искате. Кое е по-добре, да казваш каквото искаш да си полезен на хората или да си полезен на себе си, да си там някакви цетета? След като не сме в медиа, значи какво съм избрал? Второто. Ама това нашето е това, че не си го правим за удоволствие за нас, съдиваш. И доставя удоволствие да... Пак аз това ти обяснявам. Вие смятате, че го правите за вас, обаче в следващия момент сте полезни на хората, които ви гледат. Да бе, това е супер, аз много се радвам хората, които ми гледат. Вие ще го правите само за вас и не искате да ви гледат, че го снимате. Дори двама човека да ни гледат и да се радват, дори да не се радват да го гледат. Пак е. Аз това му казах и на него, дори да не се радват, вие пак сте свършили полезна работа, защото... Значи, ако един човек иска да нахрани някой в интернет, намира вас и ви нахранва и от вас чувства добре, вие сте били полезни. Да, то е добро. Разбираш? Аз ще не се бях замислил за това нещо. Помисли? Реално е така. Да бе, така е. И на един човек да си му полезен, ти вече си свършил някаква работа, как се казва, безвъзмезно. Добре, да свършваме. Аз много се радвам, как да свършваме. Ми така свършваме, пък оставяме отворено и преследваш полото отново и си снимаме и си говорим за каквото си искаме. Само да захапнем някаква интересна тема, която може да дискутираме, даже ако може по-остро. Не един срещу друг на всяка цена, ами по-скоро срещу темата, защото искам хората малко да погледнат и от друг ъгъл, разбираш, да помислят малко, че това, което им давате прах в очите, да с най-голямо удоволствие не е категорично отвярно. И съм много благодарен, че ни покани. Правим го. И ползвам с 3 скил. 3 скил is the best skill. Само дето битмейкърите не го оценяват подобаващо до край. Тимбърленд му се обадил, кажа, що не ме спомена там. Тимбърленд също никога не е учил музика. Тъй, че да се помислят по темата. Медиите имат право да промиват мозъци. Купости, но това е положението. Илюмината е доста тегав тип и ще продължава да оре и да рови. Пък в крайна сметка решението си е на всеки зрител, слушател и да си... Мислете се с главите, бе. Мислете, задайте си въпроси, задайте ги на нас в коментарите, за да може да ги дискутираме, да търсим подходящи хора и така нататък. Това е. Ако не ви харесва, просто скипайте винаги нататък, гледайте нещо друго. Интернет е пълен с всяки влогове, блогове и така нататък, нали? Пък имате и телевизори в крайна сметка. Ай, чао!